Здравей! В този момент ще те водя през кратка медитация, която ще ти помогне да се успокоиш и да предотвратиш паниката. Ако си готов, започваме. Първо, намери удобно място, където можеш да седнеш или да стоиш спокойно. Постави ръцете си върху краката или на друга стабилна повърхност. Сега усети контакта с тази повърхност. Почувствай тежестта на тялото си, как се свързва с земята под теб. Остани тук за момент, докато усетиш стабилността. Сега започни да дишаш дълбоко и бавно през носа. Вдишвай заедно с мен. Вдишвай за 1, 2, 3, 4. Задръж дъха си за 1, 2, 3, 4. Издишай бавно за 1, 2, 3, 4, 5, 6. И задръж за 1, 2. Нека го направим още веднъж. Вдишай 1, 2, 3, 4. Задръж 1, 2, 3, 4. Издишай 1, 2, 3, 4, 5, 6. Задръж 1, 2. Почувствай как с всяко издишване напрежението леко се освобождава. Сега обърни внимание на усещанията в тялото си. Може би усещаш ускорен пулс или стягане в гърдите. Нека тези усещания бъдат тук. Те не са заплаха. Те са просто реакции на тялото. Наблюдавай мислите си. Представи си, че са като облаци, които минават по небето. Те идват и си отиват. Нека просто ги наблюдаваме. Сега си представи едно място, където се чувстваш напълно спокоен и сигурен. Може би това е любимото ти място на открито, уютна стая или място, което ти носи мир. Виж всички детайли около теб, цветове, светлината, усещанията. Потопи се в това спокойствие. Сега повтори след мен на ум или на глас. Аз съм в безопасност. Още веднъж. Аз съм в безопасност. И още веднъж. Аз съм в безопасност. Почувствай как спокойствието се разпространява в тялото ти. Сега поеми още няколко дълбоки вдишвания. Вдишай 1,
2, 3, 4. Задръж. 1, 2, 3, 4. Издишай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нека тялото и умът ти се успокоят. Отвори очи, ако са били затворени, и се върни бавно към заобикалящата те среда. Почувствай стабилността на момента. Ти се справи отлично. Винаги можеш да се върнеш към тази практика, когато имаш нужда. Благодаря ти, че се довери на този процес. Бъди нежен към себе си и